Storybow. И по някакво време ще се включим за томболата и евентуално нещо друго интересно, ама за сега няма. Да знаеш.
Здравейте YouTube, днес ще направим един giveaway за всички курсисти, които тази година са си взели курсовете, книжките и всичко, каквото има наред. Колегата ще обясни малко по-подробно какъв ще е giveaway днес. Здравейте на всички, весели празници, честита Коледа ви пожелавам, много здраве, много късмет на вас и на семействата. Благодаря на домакините от Boys of Hell, че ни приеха тук да направим един коледен giveaway. Това са всички курсисти, които през 2025 година са завършили успешно курса в Андонов и Син. Каските са подарък от една наша приятелка, Нина Керпикова се казва. Реших така да ги подарим благотворително на празниците, да направим едно добро дело. Чисто нови са каските, дано се използват по предназначение, хората, които ги спечелят, да имат безопасно пътуване и безаварийно. Сега, понеже всичко искам да е честно и почтенно, тук в тази кутийка, ето мога да снимаш, има 126 бели пликчета. Сега ще извикаме едно прекрасно дете Ивет. Тя ще почне да ги тегли едно по едно и всички, които са били участници в курсовете за категория А1, А2 и А, има шанса да спечелят по една чисто нова каска. Даже тук в залата трябва да има няколко души, където си чакат каските. Ако имате късмет, може да спечелите. Поне 3 виждам сега. Заповядай. Бърко с ръката хубаво. Мижиш, стегляш си едно лище. Първата каска. Така. Сега ще видим кой ще се зарадва. Първата каска е Александър Георгиев. Александър Георгиев. Нека да го покажа на камерата, да ето, се види. Ето, показваме на камерата. Александър Георгиев, категория А, печели каска на Нито. Честито. Почваме ли втори? Да. Айде, заповядай. Каските са различни размери, така че може печелившите да си ги напаснат в зависимост от това какъв размер имат на черепа. Втория печеливш е Марко Доински. Марко Доински, мога да го познавате, той често кара мечето. Честито и на него. Сами мога да покажем на камерата. Сега дано поне третата каска се падне на някоя дама, защото ще излезе, така че само момчета печелят. Така. И последната награда отива в ръцете на така. Дима Дъбова. Ето, една жена спечели. Да. Димето, да е честито. Дай да го покажем пак и това. Ще се свържим с всички печеливши, да дойдат, да си харесат по една каска и да си управляват безаварийно. Много ти благодаря. И да ги носят, много важно. И да ги носят, да. До година се надявам, ще има повече подаръци, повече ученици И повече курсисти. и повече интерес към томболата. Това е.